Преминаването от пластмасови вещи към такива, от каквито са направени от материали, които са рециклирани, или от камък, или от дърво, от натурални вещества, са първо много по-хармонични с човешкото тяло, така че имайки вкъщи повече дървени вещи, отколкото пластмасови, да кажем, зареждат човешката същност, човешката енергия с много повече позитивизъм. Примерно, защо да използвам ваза, която е пластмасова? Дори да е много красива, но е пластмасова, тази пластмаса постоянно излъчва химии, които са много неблагоприятни за вдишването, дори да сме вкъщи. Примерно, защо да не използваме красива ваза, която е порцеланова, а да я заменим с пластмасова? Първо, че пластмасовата окей, ако падне на земята, със сигурност няма да се счупи толкова лесно, колкото порцелановата, но пък пластмасата излъчва изключително вредни химикали. Особено като е затоплена. В летните дни, дори в зимата, когато топляме домовете си и така нататък. Също така може да използваме повече желязо, повече каменни изделия за домовете си, за всекидневния си начин на живот, вместо пластмаса във всяко едно отношение. Примерно чашите в къщи. Има и много красиви чаши за вода, за вино и така нататък, които се продават, които са пластмасови, или пък тези за пикник. Хората много често си купуват дори вилици, лъжици, било то за еднократна или за многократна употреба, които са направени от пластмаса. Ти ядеш с нещо, което е направено от изключително отровни химични вещества. И после очакваш тялото ти да е здраво, да живееш дълголетно, кожата ти да изглежда сияйно и добре. Няма как да се получат тези неща. Защото ти, консумирайки, натравиш тялото си, натравиш организма си. След това, когато тялото ти е болно, умът също се разболява. Започваш да ставаш по-изнервен, започваш да ставаш по-сприхав, позитивизмите, които ежедневието ти дарява, ти не ги виждаш, не ги оценяваш, защото просто когато страдаш отвътре, то влияе на абсолютно всичко. Затова, информирайки се малко повече за здравословния начин на живот, за биологичните продукти, които много лесно може да се добавим, повтарям, на цена, която в повечето случаи е доста по-ниска от супермаркетните цени. Примерно бурканче мед от производител може да си го купиш за еди си колко, много по-малко пари, отколкото в магазина. И знаеш, че е истински продукт, доверила си се на човека, той те е разходил из кошерите си с пчели, ти си опитал меда там, знаеш как истинския мед, вкуса на истинския мед. И когато се заблудиш и си купиш нещо от супермаркета, което на етикета може да пише, че е 100% натурален мед, 100% извлечен от еди си къде, но всъщност като се прибереш вкъщи и го загърбеш с лъжицата, осъзнаваш, че това е не друго, ами много глюкоза, смесена с много малко количество мед. И то тогава всичко се обезсмисля, понеже качествата, всичките полезни качества от меда се унищожават. Агритуризмът може да ни запознае и хората, които се занимават с агритуризъм, хората, които работят към агритуризми, могат да ни запознаят много добре, много отблизо
с всичките положителни качества, които агритуризмите ни предоставят, било то храна, било то позитивни емоции, било то разходки сред природата, било то свеж въздух, било то прекрасни случки, които им се случили през живота на тези хора и те ги споделят с нас, просто за да може и ние да се докоснем до някаква степен, до тяхното изживяване, до тяхното преживяване и така. Също те използват в агритуризмите, никога не можеш да видиш нещо, което се използва един път и просто се хвърля на боклука. Примерно пластмасови чиники, просто защото е по-лесно да ги събереш и да ги изхвърлиш, без да трябва да ги чистиш, да ги поддържаш, да не се счупят и така нататък. Това нещо го няма. Просто защото хората, които са свързани тясно с природата, те я оценяват. Те знаят, че еднократната турбичка от супермаркета пластмасовата, която я използваш за 5 минути, а после наврежда на природата ни с векове наред, няма нужда от нея, защото трябва първо да я плащаме, после да се чудим къде да хвърляме, как да изхвърлим и ние дори да рециклираме, не се знае фирмата, която се занимава с отпадъци, после дали ще я унищожи правилно, дали ще изхвърли на правилното място и така нататък. Затова всички ние трябва да сме просто по-отговорни, за да имаме едно по-светло и приятно бъдеще, да живеем по-здравословен начин на живот, по-позитивен начин на живот, да сме по-близо до природата, да учим нашите деца да уважават природата, а не да унищожават, да се грижат за животните, а не да има все тая за тях, да се докоснат до корените си, да изживеят преживявания, които за много хора са, може би, непознати, понеже не са им били от интерес до момента или пък не са им били приоритет. Но всяка година всички ние ходим на море. Нали така? Ходим на почивка на море. Защо? Защото морето ни пречиства, защото морето ни зарежда, защото преживяванията там са много приятни. Защо не можем да направим същото и с агритуризма? Толкова е лесно, толкова е икономично, защото цените в агритуризма са много по-ниски, отколкото комерциалните хотели, в които по принцип отсядат хората. Защо пък да не го превърнем в начин на живот? Много по-приятно е, много по-модерно е, много по-нестандартно е и всяко едно посещение ни дарява с различни емоции, винаги позитивни, срещани с много интересни хора, защото по принцип по агритуризмите са посещавани от много интелигентни, интересни хора, хора, които са обиколили света, хора, които са запознати с много неща по света, хора, които познават родината си България много повече, които могат да ни разкажат и да ни доближат до тяхните истории толкова много и ние също може да ги обогатим с нашите си преживявания и цялата тази компоненция от преживяване, добър престой, хубава храна, позитивни хора може да ни даде само позитиви и затова приканвам всеки един от вас да опита поне един път в живота си. Аз съм сигурна, че ще се превърне и в рутина, която може да бъде и следващото ви хоби, или следващата ви страст, или следващото ви любимо място за преживявания, било то семейни, било то приятелски. Агритуризма е прекрасно място за развлечение. Така че
приканвам всеки един от вас да потърси някаква информация в интернет, да изгледа някое друго клипче, което може би да му засили любопитството, да се свържи с някой агритуризъм или пък някаква ферма близо до населеното му място и да отиде, да се запознае и да опознае прекрасните емоции, които може да изживее, свързани с агритуризма, свързани с нашата природа, свързани с прекрасна, вкусна, биологична храна и да направи този подарък за себе си, за тялото си и за продължаването на здравословния си начин на живот, защото наистина е прекрасно.